В навечерието на своята късна есен, професор Петкан Проданов ни изненада отново, като претвори в популярна форма научните си познания. В дните, когато опустошителният повей на отчуждението завоюва все по-големи и по-големи територии от нашата душевност, с написаната от него приказка за човеколюбието, той въстана срещу това голямо бедствие на нашето съвремие. С забележителен стил, завидна лекота и превъзходен хумор, авторът ни повежда из приказните селения на науката за кръвта, в които всеки съвременен човек трябва да надникне, за да опознае себе си. Преобразен като доверен шерп ни заставя да притаим дъх пред величествените върхове на познанията за кръвните групи. Да се удивяваме, когато ни разкрива тайните им, които превърнаха една вековна мечта в благодеяние за човечеството. Като незаменим гид ни превежда през дебрите на Федеративната република на кръвта, напомняйки колко щедро природата ни е запасила с кръвни ресурси в излишък, които не само компенсират ежедневните ни нужди, но позволяват, когато сме здрави, да подпомагаме периодично с част от тях изпадналите в беда, вместо да ги оставим неоползотворени да се разградят след изтичане на жизнените им срокове. Така неусетно книжката се превръща в своеобразен буквар по човеколюбие, което навежда автора на мисълта да я представи на по-широк кръг читатели, като използва съвременните електронни медии. Новоучреденият сайт homohumanus.com постепенно се превръща в трибуна на човеколюбието и неговият върховен израз – даряването на кръв. Многохилядните посещения дават основание сайтът да бъде представен и в английски вариант, което лавинообразно разширява неговата популярност. Приказката за кръвните групи и човеколюбието вече не само се чете по целия свят, но и препечатва, което свидетелства за нейната уникалност като научно-популярно четиво.
Роден под знака на кентавъра, професорът превръща приказката за кръвта и в учебно пособие за онлайн конкурс Хо-Ху, който под форма на забавно състезание ангажира вниманието на все по-голям брой геймъри. Така за пръв път в световната практика проблемите на кръводаряването, отразявани само в листовки, плакати и откъслечни апели, прерастват в целенасочена и привлекателна система за въздействие, която успешно навлиза в интернет пространството на социалните медии. Внедрен е нов съвременен подход за възпитание на младежта в човеколюбие, който тепърва ще продължи да доказва своята повсеместна ефикасност. Несъмнената заслуга на професор Проданов в това новаторско начинание е отбелязана с златен медал за България от Американския биографичен институт ABI и включването му за глобални заслуги в енциклопедичното издание «Научната слава на България».